Три дървета и няколко храста засадиха второкласници от основно училище Бачо Киро с помощта на библиотечни специалисти в пространството около филиала на регионалната библиотека в квартал Буздуджа. Проектът е насочен към опазване на природата и носи името за чиста околна среда, да я пазим днес, за да я има утре. Целите на този проект са вие още от най-ранна възраст да придобиете умения и навици за опазване на околната среда, как да опазвате горите, за да може и да предавате на всички, които замърсяват и чупат клонките на горите и природата, за да може да им правите забележки. На всички от вас ние ще раздадем брошурки. Ние децата сме за по-чиста природа. В тези брошурки има обяснителни картини и текст при тях, с които вие трябва да се запознаете и да предавате по-нататъка на вашите приятели, на вашите съученици, как и по какъв начин да пазим природата, за да можем ние да се движим в чиста и наситена с кислород природа. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на Фондация Глобални библиотеки България в рамките на конкурса Библиотеката – активен участник в обществения живот.